Уважаеми зрители, след кратките новини отново се връщаме в студио 18, новото предаване на телевизия Скат, в което ще търсим отговор на въпроса, а сега на къде след Брекзит. Мои гости в студиото са Юлиан Войнов, икономически анализатор, и Димитър Петров от Консервативния клуб. Здравейте, здравейте, господа. Какво ни очаква от тук нататък? 31 януари мина. Имахме обещание от британския премиер, че това е наистина края, но всъщност края ли е? От политическа гледна точка, да. Великобритания вече официално извън Европейския съюз. От гледна точка на международните отношения и по-специално на търговските отношения, това е началото на един преговорен процес, който по план трябва да приключи до края на тази календарна година. Друг е въпросът дали наистина ще приключи до тогава, когато вече трябва да станат ясни измеренията на двустранните търговско-икономически отношения. Господин Войнов, каква всъщност ще бъде икономическата ситуация от тук нататък? Ами реално в момента, въпреки че официално Великобритания се води вече извън Европейския съюз като трета държава, знаете, бяха свалени знамената на Великобритания от европейските институции, реално в момента страната се намира в така наречения преходен период, който на базата на това споразумение, което беше подписано с Европейския съюз от Борис Джонсън, този преходен период ще продължи до края на настоящата година, ако не бъде удължен, нали, с тази оговорка. И реално през този преходен период нищо няма да се промени. Общо взето това, което е било към настоящия момент преди напускането на Великобритания, ще продължи да бъде абсолютно същото без промяна. През този период реално Европейския съюз или Великобритания трябва да постигнат споразумение за търговски договор, за своите търговски взаимоотношения. Всъщност, което може да кажем е, че много по-тежката част от целия преговорен процес и общо взето няма специалист, който да твърди, че в този преходен период наистина може да се подпише едно такова всеобхватно търговско споразумение от рода на, да кажем, на това, което Европейския съюз подписа с Канада, което общо взето се готвеше 8 години. Трябваше за да се стигне до неговия край. Така че в момента се намираме в този период. Ще видим края на краищата как ще се развият нещата и дали Борис Джонсън в своята категоричност ще успее да се пребори, както той твърдо вярва, или пък ще се появят някакви обстоятелства. Общо взето ситуацията за момента изглежда така не много сигурно как ще завърши този преходен период. Всъщност, това ли ще бъде целта? Да търсим споразумение подобно на СЕТА или сътрудничество между Великобритания и Европейски съюз тип Норвегия и норвежкия механизъм? Или пък може би средния вариант с Австралия? Ами последното изказване всъщност на Борис Джонсън веднага след напускането на Великобритания беше посока, той недвусмислено каза, че има два варианта. Търсене на споразумение, търговско споразумение от рода на СЕТА с Канада, всеобхватно търговско споразумение, или това, което той каза, от рода на това, което Европейския съюз има с Австралия. Въпросът е, че Европейския съюз също няма споразумение с Австралия. Тези преговори за това споразумение са започнали 18 юни 2018 година и все още текат. И вчера, между другото, министъра на Великобритания, който отговаря за взаимоотношенията с Европа, заяви, че по-скоро те ще търсят всеобхватно търговско споразумение от рода на Канада, а и настроенията на бизнеса, британския бизнес имаше днеска една позиция точно в такава посока, без никакви мита, нулеви мита, изключително ниски квоти, изобщо, нали, изключително облегчена търговия. Въпросът е обаче дали Европейския съюз общо взето ще приеме такъв тип взаимоотношения, защото Великобритания много близко до Европейския съюз. Нейната економика е доста голяма, 15% от настоящия Европейския съюз с нея. Имам преди напускането. Така че нещата не са от европейска страна изглежда толкова лесни, колкото от британска. Плана, който изтече британските медии, всъщност за изключително строг, сериозен митнически контрол, който ще тренират или по-скоро ще упражняват, макар и формално, британските власти. Това политическа или икономическа заявка? Според мен, може би и двете. Това, което е доста важно да се отбележи,
е, че в края на миналата година беше публикуван един статистически доклад на Matthew Ward за търговските отношения на Великобритания с държавите от Европейския съюз, както и с други държави извън Европейския съюз. И какво се оказва? Че търговския баланс на Великобритания е силно отрицателен в търговията с останалите 27 членки на ЕС. Говорим за минус 64 милиарда евро. Вече там деноминирани в паунди, ще трябва да пресмятаме колко е точно. Това са данни за 2018 година, като за сравнение през 2009 година това салдо е било само минус 9,6 милиарда евро, което означава, че през последните две десетилетия баланса в търговията силно се е изкривил във вреда на Великобритания. За сравнение обаче, търговския баланс на Великобритания с държавите извън Европейския съюз е на плюс, говорим за 33 милиарда евро, положителен през 2018 година. Други интересни данни, които се намериха. Да попитам, ще има ли криза за лекарства? Нали? Така се говореше до преди няколко месеца. Виждате ли, едва ли не Великобритания ще остане без лекарства и част от Европа ще остане без лекарства? Не едва ли. Но това, което си мисля, че ако се въведат някакви мита от двете страни на Ла-Манша, от това ще пострада повече континентална Европа, отколкото Великобритания. Спорна теза, общо взето, тези, значи, търговският баланс към Европейския съюз е отрицателен, но трябва да кажем, че той е отрицателен по отношение на стоките, по отношение на услугите, което всъщност, нали, структурата на британския брутен вътрешен продукт е 80% услуги. Тоест, самата британска икономика е много по-конкурентоспособна в услугите, така че тя изнася своите услуги към Европейския съюз и една от основните всъщност услуги изобщо в икономиката на Великобритания, това са финансовите услуги. Те заемат някакъв от порядъка на 40%. А напускането на Великобритания, особено ако не се постигне наистина всеобхватно споразумение, автоматично изтегля така наречения паспорт, банков паспорт на британските банки да оперират спокойно на европейския пазар, което със сигурност ще затрудни техните операции. Не случайно ние виждаме банки, които преместват част от офисите си, включително и огромна част от капиталите. Последния път, които гледах статистиката, ставаше въпрос за 2 трилиона британски паунда са преместени в активи за 2 трилиона са преместени на Европейския съюз. Така че Великобритания има какво да губи и тук трябва да споменем всъщност, че Великобритания не е основният търговски партньор на Европа. Те заемат европейски износ към Великобритания, представлява от порядък на 17% от целия износ на Европейския съюз без Великобритания. Докато износът на Великобритания към Европа е 45%. От всичките страни в света, двустранните взаимоотношения, ако се направи една статистика, ще се види, че този процент на взаимоотношения по отношение на дела на експорта на една държава, в случая Великобритания, е на трето место от всички страни в света. Тоест, Европа е основният търговски партньор на Великобритания. И от тази гледна точка постигането на такова търговско споразумение е много по-важно за Великобритания, отколкото и за Европейския съюз, защото основните партньори на Европейския съюз са Съединените щати и Китай съответно. Така че има доста неща, които трябва да се преговарят и Великобритания при всички случаи не е в позицията на така да налага своите искания и решения върху в преговорния процес. Кой обаче ще бъде доминанта? Сякаш в тези преговори, сякаш това е големия въпрос. Ако до сега Брюксел беше този, който можеше наистина да си позволи да тропа по масата, то сякаш от тук нататък нещата няма да стоят точно така. Пак е спорно тази теза, защото край на краищата европейската икономика е третата в света след напускането на Великобритания, след Съединените щати и Китай. Европейската икономика в момента без Великобритания е 6 пъти по-голяма от Великобритания. Тоест, само поради този факт Европа има силата да налага
собствените си искания в търговските споразумения. Ние това го виждаме в тези всичките процеси, които Европа провежда по отношение на двустранни и многостранни търговски споразумения. Съжаление, Великобритания няма да е в тази позиция. Нейната позиция е доста по-ослабена. Първо, защото от гледна точка на своята икономика тя представлява едно така доста по-малко икономическо образование съобразно европейската икономика. И на второ место, както казахме, заради изключително важния търговски партньор в лицето на Европа, който има Великобритания. Тоест, от така гледна точка, тези преговори са много по-важни за Великобритания, отколкото за Европейския съюз. И оставам на страни третия аргумент, че всъщност в глобалната търговия фирмите, за фирмите, които оперират, чуждестранните фирми, които оперират в Великобритания, е важен пазара. И немалко фирми, включително автомобилни заводи, преместиха своите заводи на континентална Европа, защото тук за тях е много по-важно да работят на пазар 450 милиона души, отколкото пазара на Великобритания, който е само от 60 милиона. Тоест, пазар, европейския пазар за тези западни фирми, говорим японски, нали, които са извън Европейския съюз, е много по-важен континентална Европа, отколкото икономиката на Великобритания. Ако сравняваме чисто икономически параметрите на S27 и Великобритания, да, разбира се, че европейската икономика е много по-голяма от самостоятелно британската. В действителност даже Европейския съюз сумарно е втората икономическа сила, дори по-голяма от Китай. Но все пак да не забравяме, че колкото и голямо значение да имат тези реалности, то всъщност това не бяха и единствените мотиви за да се стигне до Брексит. Действително, тези данни, които цитирах преди малко, бяха публикувани няколко дни след последните парламентарни избори в Великобритания, които бяха спечелени категорично от Борис Джонсон, което означава, че всъщност мотивите по-голяма част от британското общество да се довери на Борис Джонсон, да най-накрая да докара Брексит до край, не се съдържат в търговските баланси между Великобритания, Европейския съюз и останалия свят. Между другото, с Съединените щати баланса на Великобритания е положителен, а Съединените щати формират, доколкото знам, 19% от британския експорт, докато за сравнение баланса между Великобритания и Германия е силно отрицателен, т.е. минус 29 милиарда евро, което до някъде вероятно обяснява и защо Берлин беше толкова ревнив към усилията на Великобритания да излезе от Европейския съюз. САЩ ли ще бъде всъщност третата страна, която ще определи в някаква степен и посоката? Възможни преговори. Възможна сделка, да. Ами да, те всъщност, щатите заявиха своя интерес. Всъщност на последните избори, които бяха на 12 декември, една от основните теми беше възможността Националната здравна каса на Великобритания да бъде приватизирана и то да бъде дадена възможност на американски фирми да купат тази здравна каса. Това беше основният мотив на лейбористката партия да е против напускането на Великобритания. Само да напомним, че всъщност осигурителните системи бяха всъщността на дебатите, които се водиха за това дали да има референдум и дали да се гласува с да или не. Това беше едно от дъвките, които се разтягаха тогава. Ами, всъщност, да, това беше един от аргументите, но той е по-скоро второстепенен. Той се използва така да надъха привържениците на напускането на Великобритания. Знаете го, този червен автобус, където се разхождаше по британските улици и който обещаваше всъщност надписа върху него, че над 300 милиона британски паунда ще бъдат спестени всяка седмица заради вноската на Великобритания в бюджета на Европейския съюз, които ще бъдат насочени към здравната каса. Но основната причина за Брексит, ако може така да се каже, това беше емиграционния въпрос. Общо взето, изключително така съпротивата на британците срещу емигрантите, и то особено ако се следят изказванията на Наджел Фарадж по отношение на България и Румъния. Се създаде една такава
нетърпимост, но в края на краищата този процес затихна с течение на време, защото Брекси така или иначе продължи над 3 години. Но тук е момента да кажа, че всъщност няколко доклада на самото британско правителство по отношение на процесите на Брекси и напускането категорично показват, че ако Великобритания напусне Европейския съюз, тя ще загуби нейния брутен вътрешен продукт, няма да расте с такава скорост, каквато ако остане член. И основната причина заради това е по-ниската емиграция в страната. Така че от икономическа гледна точка, нали, Брексит е така доста по-различен, доста по-различни измерения има, отколкото така хората вярват, че той предоставя като възможности след излизането на Великобританията от Европейския съюз. Добре внимание на шотландския въпрос. Това е един от ключовите въпроси всъщност от тук нататък. Ясно е, че там има настроения за отделяне от Великобритания, за присъединяване към Европейския съюз, но чисто икономическата роля на Шотландия към британската икономика е огромна. Сега точно шотландския въпрос е един от основните проблеми, които водят от Брексит нататък, тъй като можем да кажем, че от Брексит Великобритания губи много и това, което губи, всъщност е, че губи своето единство, тъй като никога до сега гласовете за шотландска независимост не са били толкова силни, толкова категорични. Никога до сега Шотландия не е била толкова близо до фактическото отцепване. Подобни процеси могат продължат и в Уелс, и в Северна Ирландия, което пък препраща въпроса и с ирландската граница, която вече се явява външна за Европейския съюз. Което е един от най-съществените въпроси на бъдещата сделка, не е така? Определено това. Все пак един по-специален статут на тази граница веднага може да предизвика реакции от други части на Европейския съюз, от други държави, които да поискат подобен статут някъде другаде. Примерно Румъния и Молдова, което е, да кажем, най-близо до нас. Правим препратка към нас и понеже напредваме за времето, ви попитам, ние печелим или губим? Значи, директно България не може да се каже, че ще изпита някакви затруднения. Изключително нисък търговски баланс. Абсолютно, да, но порядъка 0,2% от брутния вътрешен продукт на България, което е нищожно. Така че от така гледна точка, от гледна точка на търговията, директен в аспект няма да пострадаме. Разбира се, ще пострадаме до толкова, доколкото ще пострадат големите бизнеси, към които българската икономика е ориентирана. Това най-вече са германските, защото вие знаете, че тук е една сериозна част от българските предприятия изнася директно за Германия. Но ако се абстрахираме от чисто търговските взаимоотношения, има един друг такъв момент, че поради напускането на Великобритания, този дълъг, изключително дълъг период от 3 години, който премина страната и поради несигурността, какво край на края ще се случи, каква сделка ще подпише, дали ще има сделка или няма да има сделка, така нататък, една сериозна част от инвестициите, които по принцип биха били насочени към Великобритания, се насочиха към континентална Европа. И то една немалка част. И от тази база имаше едно изследване, което показваше, че всъщност няколко страни така печелят от пренасочването на тези инвестиции. Полша така има доста сериозно участие. Разбира се, Западна Европа традиционно. България беше в тази класация, въпреки на последно место, но се оказваше, че тези инвестиции са създали в България 10 000 нови работни места. Така че от такава гледна точка може да се окаже, че България не само няма да загуби, но може да спечели. Освен това, което казах в момента, може да привлече някакви бизнеси, които, примерно, решава да влезат в Европейския съюз вместо в Великобритания, чрез България, например. За съжаление. Аз, тъй като нямам икономическата експертиза на господин Войнов, няма да добавя нищо по неговия анализ по отношение на икономически ползи и вреди. Бих искал обаче да кажа няколко думи от гледна точка на геополитиката. И там смятам, че категорично България губи от Брекзит. Европейския съюз губи, тъй като губи една мощна държава, която е една от неговите две ядрени сили, един от двата му гласа в
съвета за сигурност на ООН, постоянните членки, губи пряката си връзка с държавите от британската общност. Естествено, държави като Кипър и Малта продължават да са едновременно членки на ЕС и на британската общност, но едно е да имаш пряка връзка с главната държава, около която гравитира 52 държави с общо население от 1 милиард и 800 милиона жители. Европейския съюз губи престиж на международната сцена. България в частност губи от баланса на силите в рамките на Европейския съюз. Общо взето, тъй като знаем, че отношенията ни с Русия са една доста чувствителна тема, то силите в Европейския съюз, които са така по-възпиращи руската икономическа и енергийна експанзия, намаляват значително и след излизането на Великобритания на практика основната сила в този аспект остава Полша, докато Франция и Германия имат доста по-нюансирано отношение. Аз ви благодаря за този разговор. Надявам се да сме ви били интересни. Останете с нашата програма след кратки новини отново в студио 18.